И ето ни отново. Нямах търпение да започнем третият сезон на О, Вики. О, Вики, хай! Просто така, без претенции, без желание за нещо чак толкова специално. Просто живота такъв какъвто е. И другото, което всички жени много им харесва факта, е, че се сервира в чаша, която е висока точно 21 см и половина. Тоест в толкова висока чаша. Да. Малко преувеличаваш, но да кажем, че е толкова. И започваме не откъде да е, а от Велико Търново. Здравейте! Намираме се в Bridges Residence. Честно казано, едни от най-хубавите места, които съм била в България. Много обичам такива малки, изключително работени в детайл места. Това е Евгений, който е нашия домакин днес. И сме много щастливи да сме тук, защото имаме страхотна гледка. Намираме се наистина в прекрасно място. Ще видите колко са красиви стаите ни. Вижте как ни посрещат в Bridges Residence с чаша Prosecco, welcome drink, че си имаме, което нас ни очарова още повече. С страхотна вода с мента, Невенко. Ти от двете ще пинеш, нали? Да, сигурна съм. Чакаме само Яна да дойде и къде се отправяме? Да изследваме потайностите на Велико Търново. Защото днес сме именно във Велико Търново. На здраве! На нашите домакини от Bridges Residence ще посветим цял един следващ епизод, защото това място е толкова красиво, забележително и пълно с история, че непременно трябва да разберете повече за него. Направо оцелихме време. Какво ще кажете? Късметлийки ли сме? Както винаги, аз, Невена и Яна сме най-големите късметлийки. Погледнете колко е красиво. Тук се виждат старите къщи, които са най-ценните бижута на Велико Търново. Когато си в Търново, имаш право да надникнеш в чуждите дворчета и някакси да видиш как хората вече подготвят киселото зеле. Приготвили са се. Извинявайте, че така ви надничаме, просто виждаме, че ще правите кисело зеле. Да, супер. Ами хубаво да ви се получи тази година. Ние кисело зеле още не сме сложили, направили сме трошии. Сега сме нагоре. Така е във Велико Търново. Изкачваш, слизаш, нагоре, надолу. Сега Яна ще ни води в Щастливеца. Не знам дали знаете за Щастливеца, но това е място, което е създадено в Велико Търново. Много вкусно, за хубави български гозби. Вече съществува и в София. Но ние ще ви заведем в първия Щастливец, който си е баш първото място на ресторанта, където Евгений ни препоръча кюфтенцата от леща. Отиваме да ги опитаме. Имам усещането, че във Велико Търново живеят най-милите и гостоприемни хора. Виктория ли? Ама и тя се казва Виктория, чудесно! Ето, запознахме ви с Евгений, нашия домакин в Bridges Residence, а сега на улицата срещаме две абсолютно непознати дами, които сами дочуха нашия разговор, спряха ни и ни опътиха на къде да тръгнем. Много ми е приятна изненадата. Благодаря за този подарък. Съвсем случайно се срещнахме и Вики ни чу как си говорим, как сме се загубили и реши да помогнем. Да. Вики и Вики ще ви разведат по улица Гурко. И Госпожа, Елина. ставай! И колежката Елина. Ние работим в библиотеката. О, те работят в регионалната библиотека. Поздрави! Сериозно? А имате ли книжките на Маргаритка? Имаме ги, разбира се. Аз съм създател на проект така Маргаритка. Ли? Да. Имаш толкова маргаритки по терасите, по прозорците, нали, рекламата. Супер. На книжката. Добре, дайте сега разкажете ни още за улица Гурко. Вики ни разказа, че от тук е минал генерал Гурко и за това тази улица на бял кон. Улица се казва така. В негова чест, да. Когато се освобождава Търново, нали, руските войски минават с генерала, но тук търновци са много признателни. Те го приемат с хляб и сол, прегръщат руските войски, закичват ги с цветя. И последните няколко години търновските актьори правят възстановка точно на този ден, как е
станало посрещането на генерала и даже има 2 картини, които изобразяват в автентичен вид самото случване тогава. Наистина се опитват търновци да запазят духа на Гурко и енигматичната механа Гурко, която Коя е така цвети. Той е цветния оазис тук на улицата, ще го видите. Добре. Посетени от много чужденци, защото отваря панорама както към Света гора и комплекс конниците, така и река Янтра, която сутрин, когато се изпарява парата, се образуват и такива магнетични мъгли и човек се потапя в някакво царство, природно. А Вики, как се казва църквата там? Това Там. църква ли е? Не, това ни е художествената галерия Боруна. Тогава, където е много било е училището за дървени коли, коларство училище, но се искали да има за художници училище. Аз се обърках, защото ми се струва, че има кръст на Ами нея има отгоре. вид. След това, в годините на народната власт, това е народната милиция и по-късно вече става наша Направили се художествена тази галерия. красива сграда милиция. Ами тъй като островната част, тук е прави осмица, реката, и е позволявала, отдолу са подземия, където са се затваряли хора, които не са слушали властта. Ужас! Но сега е най-красивата ни сграда за центъра на града, защото тук има 3D шоуто, което се случва, светлинното шоу. Тук улицата е винаги изпълнена с хора и от горната, и от долната. Много е енигматично, защото лъчите облъчват целият този пейзаж, а Търново си е Търново. Да, къщички разкошно. накацали, накацали. Точно това казах преди малко, че всъщност тези малки къщички са бижуто на Търново. Така е, да. Като действително една красива българска мома. Да. И ето цветния оазис на улица Гурко, механа Гурко. Вики, много благодаря. Радвам се, че се срещнахме. До скоро и много успехи в библиотеката. Вие сте дами, които поддържате духа на България, така че благодарим ви, че ви има. Да, вие сте нашите водители. Изкочи ми душата, хора! Тук, значи, по стълбите се качвате 3-4 пъти и тренировката за деня ви е парфект. Нямаме търпение вече да почнем да ядем. Излизаме на Рест Клуб Рич. Вече сме в Щастливеца. Вижте каква маса имаме. Вижте нашата гледка. Само да ви кажа, че великият китайски народ преди малко излезе от тук. 200-300 минимум излязох. Вики, слушай се. Пекнати камби с сланинка, царска слънчева туршия. Прясна тиква, моркови, сусам, златен дресинг, стафиди и тиквени семки и синьо сирене. Добре, една такава. Поръчахме си кюфтенца от леща, салата прясна тиква, моркови, сусам, златен дресинг, стафиди и тиквени семки и един класически шопец. Имахме един лек обяд, страхотна гледка от терасата на Щастливеца и сега се отправяме на малко шопинг. Сега ще ви заведа в едно магазинче, което ми го препоръча Маги Джанаварова. Обаче има едно жестоко сако, което искам да видя и сега ще замъкна и Невена да го видя. Искам да го видя. Това сако просто не мога да спра да мисля за него. Елате да го видим сега. Ще ви го покажа. И между другото, бранда е български и затова искам да ви го покажа. Не за нещо друго. Ние си падаме по български неща. Но всичко някак много ми напомня за Разград. Витрините. Естествено, тук има аристократични сгради, които в Разград, за съжаление, ги няма. В по-малкия град има едни по-спокойни, лъчезарни хора, които само като те чуят по улицата ти помагат, както Вики. Въобще, аз обичам малките градове. По принцип, обаче, не всички малки неща ми харесват, нали? Тук трябва да уточним. Не може да е затворено. Не е затворено. Здравейте! Извиняйте, но Маги Джанаварова ни е изпратила специално да разгледаме разни неща. И ето ние идваме. Но има хубави неща, искам да ви кажа. Добре, само искам да ми кажете... Да, това е върха за мен. Аз приемам всякакви предизвикателства. Дори ето този пуловер. Този пуловер е един от бестселърите. В момента има го в беж. Останаха пудра и червено, мога да покажа и черно. Четири цвята са. С много хубав състав е 80% е памук. Астрологката ми ще го хареса, не е черно. Значи моята астрологка ми е казала черно да не нося, аз съм само в черно.
Черното си е черно. Нали? Ето ви пудрата и червеното, които също се радват на много голям интерес. Да, добре. С малка подплънка е в рамото, един размер. Не стои уникално. Аз имам вече 3 от него. Много е. Размерчето добре ли е? Да. Добре, супер. Ами, виж, че това е моят размер. Не знам кой размер е, но това си е моят размер. Да, то си е 36-тичка. Тъй като спорим за подплънката, искам да ви кажа, че Леля Фани от СНСМ Изперих ми е казала, че подплънката винаги променя силуета. Ето вижте сега как този пуловер ми направи раменете с тези страхотни панталонки. То ме тегли да ги купя, разбираш? И всичко е благодарение на подплънката, Невена. Ти си мислиш, че не е така, но подплънката променя силуета. Ето и професионалиста ще го каже. Вижте колко е променена Виктория. Боже Господи! Променена съм какво? Друг човек обрайте силуета. Не ми се подигравай. Подплънката има значение. Сега, виж, Невена. Преди имах цици, а сега нямам цици. Защото подплънката вдига нагоре цялото нещо. Виждаш ли как вдига? Ти още ли не си съгласна за тази подплънка? Не ми промени нищо. Свързано с теб. Как? Не знам защо Невена не вярва в подплънката. Ще имаме някои така сериозни разговори с нея. Je m'appelle Victoria et je suis née à Изперих, Bulgarie. Превод? Здравейте, аз съм Виктория, казвам се Виктория и съм родена в Изперих, България. Ами пак си купих разни неща. Много красиви, да. Тук сме на Самоводската чаршия. Това са различни дюкянчета с много малко пространство, но в което, да речем, тук можем да пием рам hot chocolate или пък греено вино. Също така много подходящо. Чупи, купи. Гранчарска работилница. Ето, тук са тези страхотни чини, които Мария беше подредила в нашия хотел Домакин. Мария, която е стилистката на хотела. Аз я следвам в Инстаграм, никога не съм се запознала с нея лично, но е прекрасна дама, която има око за стила в дома, за подреждането на маса. Въобще, ако се сравня с Марта Стюарт, Марта Стюарт е от друга епоха и от друго време, но за мен Мария е наистина абсолютният естет за това как трябва да се живее този живот. Много, много готина мадама. Извинявайте, не ви познавам, но ви харесвам и ви обичам вече. Здравейте! Здравейте! Може ли да снимаме? Благодаря! Имате ли нещо против да снимаме? Супер! Ние идваме от Bridges Residence и видяхме на тяхната стена вашите чинии и аз веднага реших, че трябва да си купя една чиния. Ами много се радвам. Да. Това е царската керамика. Да, знам дали са ви говорили. Евгений, това, което Евгений ни разказа, че всъщност тази птица е символа на Търново. А това е гълъб ли? Това е орел. Орел. В оригинала е малко по-страшен. По-страшен, а вие сте го направили по-миловиден. Да, малко, да. Да, вижте, това са от разкопките от археолозите. Да, ето така в оригинал наистина по-страшен изглежда орела. Но това е чиния, което трябва да бъде сложена на стена. Това е изкуство. Да, но аз съм по-скоро на мнението на Мария, че това е изкуство, което трябва да радва. И наистина много по-миловиден сте го направили орела. Аз много обичам тези неща да ги ползвам, защото когато ги ползвам ми дават още повече радост, защото ми влизат във всекидневието. Знаеш какъв ми е проблема? Да не я щупя. И като я щупиш, идваш и си купуваш нова. Истината е, че ужасно много чини чупя. Разкош. Да, и сега черешката на тортата. Много обичам да се хваля. И я да чуем. Каква зодия сте? Най-хубавата. Лъв. Близнаци. Вау. Много благодаря. И се радвам, че отива при вас. Супер. Благодаря ви. Здраве да си я Благодаря ползвате. сърдечно, мерси. А пък ако си я щупите, аз съм тук. Добре. Здравейте. Тук влезохме в някакво цветно царство.
красиви неща имате. Ето, виждате ли как на ръка се правят тези красиви килими? То си е цяло изкуство, все едно свирите на пиано. Точно е като песенечата. Да. Тази вечер ще вечеряме в ресторант Асеневци. Имаме специална покана и сме дошли да тестваме дали е вкусно и дали ще ни хареса, но така като гледам, най-вероятно ще ни хареса. И ето, вече ни носят избраното вино, да, чудесно. Значи избрахме си 2 салати. Едната, само първо сега да пробваме винцето. Да, чудесно е. На Шато Копса, българска изба. Там се ожениха Сашо и Евелина, нали? Точно така, в Шато Копса се ожениха. Да. А то там е божествено това място. Не сме решили, не сме отишли в Шато Копса. Пък вземете ни, поканете специално и ще дойдем, ще ви направим такъв хубав епизод на Овики в Шато Копса. Да. Спряхме се на 2 салати, едната одринска, а другата с хрупкави скариди. С подложечники за всички. Да, за да може да ги поделяме. А друго, какво избрахме, госпожа? Един запечен камембер в кадаив. Език в панко с горчичен сос. А пастета от авокадо да го вземем? Тарамали? Ама става език. Пастета от авокадо по-добре. Да, пастет от авокадо с чеснови крустини. Да. Ако искате сега това, да видим колко е, ще преценим от там. Добре, имате ли някакво нещо, което много се гордеете с него, да не изпуснем нещо, което вие... Да, от предястията. Ние искаме просто да си поделяме разум. Аз бих ви препоръчал брюлираното бри. Брюлирано бри сме? Аха, да сменим камембера тогава с брито. Като се запече, като става с теченце, с хлебчето и може направо да се... Чудесно. Добре, хайде едно такова бри. Замеряме го с камембера тогава. Аз бих поръчал също един рибай в масло, розмарин, чесън и аспержи. Това ще е божествено с червеното винце. Да си нарежем. Това е вашата препоръка, нали? Да. Благодаря ви. А това какво е? Телешкият език в панко белете. Чечен сос. Това са като малки езичета. Пресвета Богородице. Добре, че ни поръчахме пържола. Искаш ли? Мислех и пържола да поръчам. Това е салатата с кариди. Това е телешки език в панко и горчичен сос. Тук е препоръката на господина с брито, одринската салатка, пастета от авокадо и това е твоето суши, мадама. Мерси. Ако сте в Търново, непременно елате в ресторант Асеневци. Много е вкусно, всичко ще ви се ослади. Асеневци, даваме ви оценка 10. По 10-балната система. Отново ще дойдем при вас. Кой е парти енимал в нашата компания? Виждате ли? Яна? Покажи се на хората, Яна. It's me. Признавам. Кой ти е любимия коктейл на теб? По принцип имам няколко фаворита, защото аз съм твърде капризна и не всичко нали, е по моя вкус. Ти си моя човек. Добре, иначе пък съм много балансиран. Така като ме гледаш, аз кой коктейл да пия? Хенди Мачо нали, ме е типа плодово негрони, усеща се там мангото повече. Пак е такъв горчивичко сладък. О, мами е солен коктейл. В смисъл, той е с бульонче, типа бульонче от рамен. По-хубаво това да сложиш в един солен бульон алкохол. И става още по-яко, нали? Той е с златната текила. А това от консумето ли идва? Консуме ли? Да, той е консуме и с бистрен бульон. Така. Ми да изпием първо по една текила, какво ще кажете? Айде. Добре. Едно портокалче няма ли да дадем? По принцип тя е по-добре да се усеща чиста, без портокалчета, ама ще раздам. И как се казваше? Карина, приятно ми. Кари, добре, аз съм Виктория. За Кари. На здраве. Усетихме я.
Една чашка вода? Върха, да, благодаря. Тя е най-хубаво да се усети. Шефа ми обяснява, че това са нали, трикови, реално се пие абсолютно чиста. Нали, без сол, портокал, лимон, канела и т.н. Окей, сега. Аз така мисля. Аз преди не пиех, обаче той ми каза спокойно, не се притесняй, той вкуса се учи. Не, няма да пия такова. Не, че ще се научиш. А шефът ти къде е? Преди жена си и преди детето си. Той сега е по... Разбирам го. Ако аз нямах от нея на тази вечер и аз щях да бъда при мъжа ми и двете си деца. Браво на шефа на това страхотно барче. Гледа си семейство. Сега, кажи ти така като ме гледаш, кой е моят любим коктейл от вашата селекция? Този е от веднага го забелязах между другото. Така, естествено, защото е апгрейдната версия на Skinny Bitch водка сода лайм. В случая има хмел и бор. Да, и краставичката. Готиното на него е, освен, нали, смисъл, той е направен за хора като мен, които не трябва да ядат сладко, да не пият сладко и така нататък. Единствената захар в коктейла е в гарниша, който са карти. 2 аса. Сериозно? Да, ядливи карти, захар с ванилия. И другото, което всички жени много им харесва от факта е, че се сервира в чаша, която е висока точно 21 см и половина. Така. Мерихме с рулетката. Ето. Така че... Тоест в толкова висока чаша. Да. Малко преувеличаваш, но да кажем, че е толкова. Толкова висока чаша? Толкова. Малко по-дълга е. Добре, аз ще пия един... Вики, като говорихме за дългата чаша, ето колко е дълга чашата, ето за сравнение една средностатистическа краставица. Да. Ето това е моя коктейл, виждате ли? Значи винаги имам нюх към нещата аз. Че я пръскаме с парфюм. Гледай сега какво става. О, мон дю. Това е моята 21 сантиметрова краставица. Моето вижте, не е ли съвършено? Сега ще ви кажа, чакайте да го питам. Първо аромата, като го опитате, е на някакъв супер готин свежа трева от някаква ливада. След това опитвате, чакай, че още веднъж искам да отпия. Божествено е. Толкова е свеж, толкова е приятен. Евала, тази краставица е... Ще се натряскам, а не верно. Погледнете каква красива сграда. За щастие е реставрирана. Тук е създадена Търновската конституция. Искам да ви кажа, че се вълнувам. Много красиво е реставрирана сградата. Сега е вече музей. Всеки може да влезе и да разгледа всичко свързано с нашето минало. Уникална е. Много красиво направена. Наистина, постараха са момчетата, които рисуваха. Наистина хубаво стана. Ние все още работим вътре. Половината музей е отворен в момента, но довършваме още вътре. Дано да имаме шанса. На пролет, да дойдем. Вече може да разгледате всичко отвътре. Чудесно. Много благодаря, че излязохте. Довиждане. Желая ви всичко най-хубаво. Ма може ли най-приветливите хора да са във Велико Търново? Толкова е готино това. Чудесно. Дамата ни видя отвътре и излезе да ни поздрави. Сега отивам Царевец. Не може да дойдете във Велико Търново и да не отидете до Царевец. Срамота. Сигурна съм, че знаете, че Търново е столицата на Второто българско царство, а Царевец е основната крепост в него. Изглежда наистина достолепно, много е красиво, прекрасно е за разходки днес. Дойдохме да ви я покажем, защото някакси не можем да кажем довиждане на Търново, без да сме дошли и някакси да подишаме около Царевец. Нашата държава е изключително красива. Имаме много историческо наследство, имаме страхотна природа. Обичайте я, пътувайте из нея и се наслаждавайте. Аз със сигурност ще дойда с моето семейство, за да се насладим на тази красота.